и мога да ти прочета какво съм сътворил преди 3 години. Да. Това ми е мечтата преди 3 години била. Слушай да ти прочета. Милионер се казва стихчето. Да. Много искам да съм милионер и треньор да ми е Федерер. Да си имам личен шофьор, въобще да не си давам зор. Ще ме возят до зори, ще се чешам, дет не ме сърби. Милионите ще харча, вкусът в устата няма да нагарча. Ще си имам любовница във всеки град, ще съм страшен тарикат. Бизнес схеми ще участвам, без въобще да се отказвам. Ще съм хита на сезона, режейки си няколко лимона. Готино е да си богат, правиш всичко на инат. Стига толкова мечти, по-добре се събуди. Много ми хареса. Хареса. Как си го заглавил? Милионер се казва стихчето. Милионер. Да. За колко време го измисли? За 5 минути. За толкова общо да ги измислям. Като ми дойде музата, да. Имам над 100 стихотворения. Ти каза, че си мислил да ги издаваш. Да, не ти казах, че това ми е една от целите през тази година. Да се опитам да ги издам, да си намеря издател. Но дали ще ми се получи, не знам, аз не познавам издатели. Защо не? Един мой приятел казва, че стават за рап песни. Сега аз не знам, не разбирам много от тези неща. Вика, твоите стихове стават за рап песни. Виж сега, между другото аз искам много сериозно, тъй като тук малко, не малко, а доста ме спечели. Има едно момче, той е Алекс, с който ние правиме. В смисъл, той рапира. В смисъл, той не е